този мост е дълъг 1,8 км. Ето там продължава. Височината също е добра. Можеше отдавна сме го приключили, ако парите ни бяха изчезнали няколко пъти вече. На всеки от тези виадукти има по два пилота забити на 20 на метра в земята. След това има фундамент около 20 тона примерно. Може да е 30-40, зависи от мястото. Бетон. И нагоре още 15, 20, 30, 40, 50 метра на места. Има и от другата страна има повече височини. Разцепихме Балкана. И насам. И натам. Тия ригели са по 40 и 2, 3, 5, 50 тона. То се пише на тях. Вижте. Единят е 50 тона. Тук са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 са на едно. Лягат върху един ригел, който е също около 50 тона. Диагонален. Да, не е диагонален, ами е хоризонтален. Абе, много нещо е. Голям бой. Милиарди. Някои от хората казват, че проста работа била строителството. Аз не виждам прост човек как ще направи тази работа. След това се слага кофража, който виждате. Това е между тези ригели, нали, 50 тонните. После се пуска арматурата. Както е ето тук. И тук. И накрая се бетонира като тук. И последната там ще се тротуари. Там и там. И след това се асфалтира.